Васе, ери цигари сладко. Дона, защо не се обади? Спокойно, душа, спокойно. Дадено, бе, душа, дадено. Докторката какво иска? Спипа му колата, спипа вилата, сега тебе ли сваля? Ами, тя... Ще и се май още един курс да изкара. Ще запалим ли? Ама що не каза? Имам кутия. О, Димитрова, не ги обичам тия работи. Голямо чудо. Нали съм домакинка на стол? При мен всичко се намира за добри приятели. Виждаш ли? Няма марка, няма цена. Специално снабдяване. Най-обичам първата глътка. Цялата ме изпълва. Абе, Димитрова, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Сериозно? Да.